За да направите яйца в облак, първо запичате 100 грама бекон на ленти, докато стане хрупкав. Изваждате го от съда. После разбивате белтъците от 4 яйца на сняг с щипка сол. Разпределяте ги на 4 места в съда от печенето и в тях поставяте внимателно жълтъците. Печете за 10 минути в загрята на 180 градуса фурна. През това време запичате в тостър 4 филии хляб и ги намазвате с 40 грама масло. Поднасяте яйцата върху филийките заедно с бекона. Тези продукти ще ви стигнат за 4 порции.